И така, измил съм плочите с четката. Забрах да кажа, това е обикновена четка за боядисване, най-ефтиният вариант. Не се притеснявайте, космите са твърди, точно си влизат в каналчетата, няма проблем. Така, понеже плочите ги нареждах така, сега трябва да ги обърна, е така да започнем. Тука при измиването също може да се направи насрещно към миенето, но най-добре те пак си влизат е така отгоре, да, само защото вече сме го направили това насрещното. Даже не трябва толкова много да вода. И така, от двете страни. Етикета не трябва да го търкаме. Случайно, ако го тръкнем, добре, то това не е измиването на етикета. Така, хубаво да е измита четката, ръцетка. И се оказа, че може да пропускаме една операция, която е топло сега лятото, с подсушаването. Но хубаво се подсушава етикета най-напред. Но плочите да има къде слагат да стъкнат, да внимавам, защото това са звукови носители, не е работа. Така. Аз нямам тук кой знае какви